се. Ти записваш? Да? Записва, то е мумия. Но нищо бе, 10 на 15 секунди. Той качи го после. След победа мръвки. Ето вижте мръвките на Краси. Помагаш на Ирина. Не играхме за кеф, аз виж. Ето мръвките. На Краси мръвки. Това не си е как приема. Мръвки. Мога да не ги вира. Сега вие къде беше взема. Ама баба, като се прибере, ще ме кара да ям. Маслинки я да Аз Краси. яла картофи спокойно. Така че аз не ти вземем картофи само. Слави преди да замине в Турция, погледнете го. Вижте го. Преди да замине при уволнението. Преди уволнението. Преди среща с Добър. шампиона. Ти не мога да не са. Що? Кой ще пази общо? Дебата. Нашата древна. Кой ще пази общо? Няма Ще намерим някой бе. А? Мене ме уволняват. Не те уволняват. Абе, бегачката ще не иде. Чакай, Боби Волето бе. Ето ги Боби Волето. Голмайстора. Това ли е гол майстра, бе? Приятно бе. Здраве желая. Ето го, договор е готов. Сключиха и договора. Сега завърти към тебе. Да. И аз да не мисля, че се виждам тук. Си щупа ръката. Стане без такова, бе. Интерпол, бейби. Аз подиграва, бе. Завърти сега дисплея. Чакай се. Колко секунди стана, бе? Минутка и половина. Краси винаги е гладен. Краси, аж по-бързо. 50 минути е на Краси, откъде имаш пари да дадеш, бе? Да, безработен. Крал.